Честито на всички празнуващи, а те не са никак малко. На 15 октомври една четвърт от населението на Земята празнува. Това е световният ден на селската жена. През 21 век тя е била също толкова ценна, колкото и през средновековието. Организацията на Обединените нации обяснява, че именно селската жена е тази, която се е грижила за прехраната на човечеството. И да, прави го и днес. Вероятно, никой няма да възрази, че с млякото, яйцата и сиренето от магазина, баницата няма да стане по-вкусна от тази на баба. А какво прави една селска жена в 21 век на празника си? И изобщо има ли повод да празнува? Черпим информация директно от източник. Здравейте! Здраво! Как да ви наричам? Госпожо Симова или баба Лена? Баба Лена. Нема, не се обиждам я. Баба Лена, че си. А баба Лена, знаете ли въобще, че 15 октомври е празник? Да. Какъв празник е? Епа Димитровден. А гледам, че имате много хубава градина. Какво отглеждате в нея? Епа слагам чушки, домати, боб. А ако дойдат вашите внуци и децата, какво най-много обичат да им приготвите? Е, какво обичат? Я гледам да изпечем ни месце с картофки, това най-много обичат. Месце с картофки? А според вас, по-ценна ли е селската жена от градската? А, не, миле, не, еднакви сме си. Еднакви сте си всички? Да. А вашия живот бихте ли го заменили с този на някоя дама от града? Не. Я съм си свикнала тук на повече на облачение. Харесва ви да си шетате да, да. С градината. Други ден ще излезнем на прощада. Самотно ли ти е да бабо или не ти е? Да, дете, свикнах. Я 13 години съм самичка тук. Съпруга ти тогава ли почина, преди 13 години? Беше си с него много добре, ама... А що не отидеш при децата? Не се преместиш? А, не мога. Аз една зима одих. Много съм доволна. Гледаха ме децата. Ама ми мъчно за тука. Не мога. Одем от единия прозорец на другия. И се си се сещам тука да съм ти у двора. Всекой къде си е свикнал, миле. И ето, аз съм обратно в София, сред високите нива на стрес, големите сгради и задушливия смог. А знаят ли градските жени, че има световен ден на селската жена? Какво бихте пожелали на една селска жена? Не само на селските жени, на всички други да са толкова издръжливи. Ами това е прекрасно. Нека се обърнат към селската жена, защото тя вече изчезна. Селяните станаха граждани. Да, и обърнете се тук на улицата и погледнете кой е гражданин от тях. Селската жена е олицетворение за нещо много различно от за мен. Смисъл не е тази, която е само копае на полето и отглежда домати. Ами тя е къщовница, тя е майка, тя е... сплотяваща семейството жена. И ето, че моята разходка приключи. А изводът, който си направих от нея, е следният. Независимо дали е градска или селска, всяка една жена е красива. Точка.